Здравейте хора, аз съм Иванела и реших да направя видеоклип какво има в моята чанта, в на английски превода What's in my bag. И да знаете, нищо съм слагала, нито изваждала, така че нека да започваме. Това е моята чанта. Тя е най-обикновена, червена. Има 4 джоба, един отпред и 3 вътре. Нека да започнем първо с този, в който ми е телефонът. Ето Alcatel, най-обикновен. Не е нищо особено. И само това има в този джоб, телефонът ми. Ще ги слагам ето тук пред вас. Ето така. И сега в единия джоб имам 2 сухи кърпички. Ето. Съжалявам, ще ви покажа нататък. Имам един гланц за устни на Maybelline, който е на свършване. Едно огледало. В момента имам още неща. Имам и още един гланц на Maybelline и една мастричка парфюм, който не знам точно какъв е. Имам слушалки бели. И в един много малък джоб имам дезинфектант за ръце. Купих си го днес за 1 лев. Много хубав, 500 мл. Мирише много хубаво. Някак на роза или на нещо, не съм сигурна. Не мога да определя точно какво е. Пръпонето ми. Ето го отвътре. Ето. И ето тук продължава. Тук има някои неща, които съм сложила. И ето тук има джобчета. И последното нещо в чантата ми е кутията от очилата. Тук вътре е връзката. Това беше всичко. Това ми е втория видеоклип, който правя и се надявам да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и ми пишете, ако искате да правя още някой друг видеоклип. Това е всичко. Чао!